представяш? Не, Мюлер сега някакъв гурзен ли, а? Да играеш срещу Байер Мюнхен, брат, да не те пуснат на матч. Има двама с 10 рейтинг. То тия сега ще убият, бе. Един Саша Бой. Ай. Саша Бой, как е с 10 рейтинга? Не, Саша Бой с 9,3. Сашо Бял щяхме да го Добре, купим добре, Галатасарай, той е педал. Той е от нас. Коман е с 9,8, Мюлер и Орзе с 10. В подмоб Олизе е 9,6, Коман е 9,4. О, цека. Брат, Много. пуснах му Сяла голмайстор по всяко време и той не беше титуляр, мисля. Гошо, брат, Олизе има 2 гола и 2 асистенции от този сайт да не е 10 рейтинг. То 10-3. Брат, Ерик Максимчи Помутинг имаше един матч с 5 гола и 4 асистенции там, защото всяка година играем срещу едни Ротар Ергерн и имало е 27 на 0, 23 на 0, 18 на 0 такива резултати всяка година. И че Помутинг нямаше 10 рейтинг с 5 гола и 4 асистенции. Ай, момчета. Шибай. Аре, шиба и белите. Ако ги бием тия, Българен бой 100% ще са шампиони. Трябва да ги превземем. Чай, те не са ли Ботев шампиони? Не бе. Боте са два мача на... Много мачове. Много малко мачо има тя. Върни! Бегал старащо се разпада, е бо. Браво е! Нямат хора. Чут не се събират. Ти миналия път щяхме да играем срещу чак те никога писали там групата, че никой няма. Пичове, сега ви центрирам. По същата Никой ни дадаха ни служебна ли? Тут камани за много не са знали. То няма как да ни дадат слушано, защото и ние нямахме хора, аз играх се регистрирали миналия път. Не, пише 2-0 за нашия. Мисъл, Аре! Зара. Че това малко страна. Аре гош, никой няма мини. Така. Такова ментали ти трябва. Дай се силваме. Ето Брекст! Аре! Всеки човек. Само още 83 минути, момчета. Аре. Бах ти. Мога грешка. 83 минути и 2. Давайте. Не бързайте. Кой там? Много си направи. Ще направите де тук са редимчики на вратата. Да. Да. Ние го бяхме направили уния... Също кой го бяхме направили? Всеки да се нареди на вратата. Говедата. Тъпчи говеда. Да. После викат повече никой няма да с вас. Браво е! Лава. Браво е, Лава Бер! Браво е! Лава? Бер. Еври? Where? Боба, какво мисли за... Мишо! Браво е! Как ме взел за тия Да не вземем да ги бим тя, бе. Няма да ги бием. Ще ги бием, не. Са стреснат само за един час, повече ще разбера. Пепел ми на езика. Колко казва? Аре, в атака, централния защитник. Сережи не му е барна топка. Това не е Сережи, това е... Цеката. Цекала. Той аз не можа да барна топката, ама това е друга тема. Някаква идея, кой е станал с Дани Попов и Гогов? Не знам. Починаха май. Май са в затвора вече, не. Ама що на него, бе? Детска е кът. Браво е! Точно. That's the point. Щитник с перспектива. Какъв то пасо е цека? Квадратен. Така. Цеката един пас справили няма за сега. Мог не пити. Не, виж какъв коридор направи. Мислиш, че подаде по-рано. Лягай му, бе, това е, бе! Колко топки имаш, толкова фана. Ти обичаш да става. Аз почвам да фащам топки. Да. Маля колко ще го псувам. Цека! Педерас. Не скачай малко, е. Аз съм по-ниско от Гошо Джама. Сега живот. Че има сърбино село, е. Брато, махай се от атака, бе. Кой е Даниел? Това е това. Кой дойде, бе? Не е фер.
Не бе, соп. А Гоша бачи Ника. Тръгни. 4 килограма. Брат, как ще отиде на него? Бахтите потията, бе! Хас ми минч, бе, брат. Спирам. Да те е в тъпия вратар, да те е мръсен да. Много съм бавен, брат. Главата в смисъла. Какво ти правиш, бе, брат? Браво, Ще бе! Браво, бе! Само цека. Оп. Гош Джона тръгва и връща се. Лягай. Сафа там. Не, Няма, точно. засада. Това за сега. Върнах се. Що Остана. се лебри това ще да им дойдеме и сега, бе. Педарас. До Жиньо, сега се стегнем. Поляна, Токаче. Да ги обърнем. Поляна. Въган. Токаче, нашия. Това е паса. That's the point. На, бе. На Какво се маме стабилността. този вратар, бе? Так. Чета Димислав, дали не иска трансфер в нашия отбор? Да. бе. Аз ще Аз отида го в викам. отбора след малко. Ти баш! Мръднах вратаря, да еба. Дай да им даме служебка. То бе, стой, даваме служебно, бе. То цекато... То ще е по-добре за нас и за тях да им дадем служебна. Да. Защото Да, първо ще имаме point deduction. Оле, как ми логи. Дай. Дай, излизаме. Дай, първа атака. Ай, цека. Долу, Сержо. Браво, Сержо. Сержо, че не ги пропуска. Сержо е моят спасител. Да, пак. Абе, не стара трябва на тема. Брат, това не е единствено. Първия последен удар беше. Ай, Сержо, пускай ме! Охо! О! О! Опасна игра по язното. Браво, момчета. Какво каза този? Аз! Съм! О! Не беше! Гоши! Абе, Гошо! Това ме бабка за бе. Камън да оцеля вратата. Какво цели ти ще оцеля? Ух ти е! Майка му да еба. Ти е бак крилата глава. На вратаря! Гоша сред... Се кацам на окото, Се- момчета, цека. извинете. Гоша Брат! ти съществих с аутизъм. Сигурно не си апгрейднал пасинга, брат си тръгва да прави бахти паса. Така. Къв паста, това беше блог. Брат, някакъв от отбора на Окленд има 3,6 рейтинг. Вратаря им е с 2,4. Holy fucking shit. О, не са ми в метри, брат. О, 5,7, това е 1,78. 1,77. Ще 1,82. идваш, бе. 1,72. 1,82, 1,82. Вие що сте 1,82 защитниците, бе, тъпанаре? То толкова Защото сме лимита е. тъпи. Стоп. Чай този централ май беше повече. А, Да, Нямам идея, бе, брат. Повече нещо, 1,87 м мога да бъде. Няма, дай. Боба. Чакай, съм стопката съм. Бам! Kill beam. Бе, брат. Така. Гошо, защо цъкна триъгълник? Дай ти ме. Аз съм царя на разиграния. Пускай. Върни ме. Другия матч ще игра напреди, че назади много скучно. Да ти чупя краката, да ги чупя. Ай, сега ще ги чупа. Че ги чупа. Вие сега как ме позира, брат. Права, Гоше. Пускаш долу! Аре, Народе! Ще даде на то. Айде. Алекс! Карам го е победа, брат. Мога какво се хвърля, бе? Цъкна Да в стане много, Георги. да. Върни на централ. Не! Ко правите? Те другите са луди, бе. Брат, като си играха срещу вас, Ще би. не играха ти. Не. Нашите играчи не правят така. Момчета, много ма боли корема, няма лъжа. И мен. Барак Кой съм Обама цикъл иска да влиза в белия дом. седмица и половина. Аха.
Оп, ето го, Боби. О. Так. Йонелиньо. О, брат. Цека това е. заре. Нищо цека, пак ме подай. Добре, брат. Не ми я дай горе. Не ми я дай. То няма мини. Почва да те питам нещо. Откъде познаваш Катрин Мишева? Бяхме на... Защо я? Бяхме на... That's my girl. Един бал или на юбилей, или нещо от този сорт на едно заведение. Тя пита, що си я последвала. Що си я последвал? Защото приятелката... Не, Джам, тъп ли си, бе? Приятелката ти иска. Тя каза, че още има чувства към теб, така че да знаеш. Не, базикам се. Ама каза, че се знаете, така че... А тя отвори, че се знаете. Да, бе, знам. Защото си бяхме на заведение. Аре! Ти не можеш да говориш, бе. Да, Тя е просто ужасно. изчервих се и тя е малко... Коя е Още Кетрин? обичам. Още Тя е обичам, брате. Много Кажи, големи че аз се цомби обичам имаше. Кетрин. Тя е ужасна гошо. Не я обичам. Мачката си помисли, че може да стане нещо, нали? Ужасните И аз са тогава бях качил по-вкусни. за реплей. Бях... Питай коя Бях качил стори за реплей там и тя ме Аз тя отговори. върде. И аз мислех, че се еба и наистина пратих реплей и почнахме да се реплейваме. И по едно време искаше да говорим докато тя заспи и ми беше писала. И по едно време се появи приятелката ми и просто и казах, че нали, нещата върват просто няма как се почува, защото тя живее на майка си. Нещо тя видя, че се седам с теб и вика, откъде познаваш Гошо? Няма викам, Аре! Аз как да обясня, че ти играем? Да, гол да му еба майката, бе. Не, запознахме се от една група и накрая се знае, че тя е от Пловдив и се знаем. И аз как да й кажа, че теб се познаваме от Поков? Кажи, играем видеоигри двамата. Играем да. в двамата. Да, и така беше. Играем Цъкаме електронен Brawl футбол. Stars. О, е. Цека! Ако не вкарат сте педали. Брат, Майка. гринцайм на Аз съм загубил гринцайм на форма, как ще бе, блокне много тази съм топка, зле. бе, тъпа на смутон. Аре, този път отсевам. Браво! Това не бях аз. Не, Давай! Режа го, бе. Направо Дай ги, бе, брат, дай ги, бе, брат. Режа го. Режи. Вече има жълта. Режа го. Ей, ще ме обидиш. Ако вкара съм гей. Брат, няма. Засара ли? За Сара беше, да, това не са говори. пич. Ако не ден скара 10 гола, пич. Ние, на нас не са не вкарали 17, като сме били в арта, така че няма проблем. Да, брат. Спартак Варна вкарахме 18. Бо, тръгвам. 19. А 19 ли беше? Да. Още мога да подай ме да вкарване гол. Не, Георги, си букук. Бобо, сега ме дай на къса. Дай ме на къса. Да, веднага за тебе цека. Защо ме зацекате веднага на къса? Айде, да пак! Изкарвай вратара. Какво да изкарвам? Изкарай го. Изкарай го. Изкарай го малко да пръдна. Това не беше за съда, брат. Беше зад вратаря. Дръпе. Пич. Добре, ако ни вкара 10 гол, ще е гей. И харесва Да, като. Ако ни вкарат по-малко от 10... Аре, всеки защита. Добре, бе. Бо, май, те хареса. Бо, дай, разигравай. Гопака, разигравай. Пукни ме! Какво? Какво викаш, бе? Влиза му. Софиянския пес се разика. Да не ме! Да. Браво. Дай дълга към мене! Ако вкарат съм гей. Айде, го ще харесва Катрин. Не. Не, Дай назад. Дай дълга, Всяка дай дълга. засича. Дълга, дай тя вече. Пусни ме! Тя вече. Ето, бе, видяхте ли, той ма фаулира, бе. Ама... Ко стоят за топ? Остана! Го ще пазва всяка. Гоше, виждаш ли ма горе? Опа, Да ти кажа, че има 5 паси, това очи. без да искам. Го ще цена и слепия защитник. Ето, бутам го. Не там бе. Напред, Гошо. Напред. Давай, там пас вече, давай. Напред се. Ще теба в стат. Трябва сме горе бе, дайте един гол да вкараме поне. Гошо очи с тумор. Като Миро ли? Майко! Оле. Не, ти не сте с тумор. Опа, какво? Червен.
Еми... Yes. Даже нямаме играчи, брат. Циката. Ами, лека на филмчета. Не, бе, ще го. Нарочно му направи това. Гошева за третия матч. Бот няма бот някакъв. Служебки днеска или как? Ай, излизам в атака. Дай, Чета дай. сам се. Дай дълга. Почти. Виж, аз винаги като питам ще стане. Долу. Дай, вкарвай. Дай, дуспа! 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 Мале мой да имаме гол! Мале мой да има гол! На кой? Виж ти, Кой направи? Гошо. Ще да си отбия, брат. Не Кой може. направи? Янев я направи, Янев. Янев. Даката не беше. Цеката бе. направи. Янев я направи. Даката или... Цеката беше, май. Цеката беше. Цеката е. А, брат, иди да кажа, откъде да знам, ме. Абе, брат. Изчакай. А, цека. Аз казах, че ти. Циката бълга. А, цека сега ще вкараш. Дай цека, ти си. Удар. Циката си долу сопер, радост па не му и вкараш, което... Браво. Добре. Дай, Сашо. Дай, Кога да те, аз съм човек. Къде съм аз, бе? То също сега като си изкарам червенка едното. Не лъжи. Вратарев, тебе я бията, педарас. Дай. Дай, Мечо, дай. Дай. Няма да вкарат. Излагах. Yes. Цека тичай. Не мога! Тичаш, давай. О, дева. Свали го това, бе. Червен. Наше! Чорай бе. Пусти ми! Сержо. Не! Симба. Ако Оле! на вратата идва за 13. Червен картон, давайте, изкарайте червен картон. Дали си изкарай червения. Изкарай го от газа ми, брат, изкарай го целия, моля те не се срамува. Няма вкара. Изкарай го. Брат! Не. Петък 13. И ходихме. 8. Абе, цика, как няма вкараш тази доспът? Дай назад, да. Има циганин! Пускай! Ето, Ето, сега! В така. Дай! Ето циката сопа. От Минесота. О, няма игра защита, момчета. Цека, отиде централен. Ко? Отиде централен, аз да ходя. Там ми напада, това ще ме нахал. Да ми кръша. Най-великият мач на Берой. Ние сега може да цъкаме въобще? Можем, петима ли сме? Защото, нали, Гошо Джама го няма. Ако сме петима, Абе. няма проблем. Викни си Гошо Джама пак да цъка, бе. Отивам на патенчета. Къде отиваш? Нападател. Аз съм нападател. Аз съм Ти си нападател. халф. Само Ти си изчакайте халф. да... Саш,